Първо искам да останеш за минута тук, да благодаря. С него при няколко години в Делфи се запознахме. Тогава аз казах, че България винаги ще е признателна на Гърция за това, което направи да сложи на масата България и Румъния преди 15-16 години. И за което и тогава благодарих. Още веднъж благодаря за поканата и се надяваме, че колегите от Западните Балкани по същия начин един ден ще оценят, ако не са го оценили вече някой, че по време на нашето председателство сложихме най-сложната тема, забравена, неудобна, опасна, трудна за Западните Балкани. Всъщност, нашето председателство даде един рестарт на тази процедура и мисля, че сега по-поздно се вземе решение до година срещата на Берлинския процес да бъде дадена на съвместно домакинство на България и Северна Македония, в София да бъдат премиерите, в Скопие външните министри, но да го изчакаме това да се вземе като решение. Но това има своето значение, защото всички държави оценяват това, което, повтарям, се опитваме на този барутен погреб Балканите всички да правим. Исторически ние сме се били с всички съседи. И те с нас. Резултатът е, че Западните Балкани са най-изостанали да всяко едно отношение. Значи, по този начин не става. Сега обърнахме другата страница и мисля, че всички са значително по-доволни от това, което се случва. Надявам се с колегите от Северна Македония, да нашата комисия за историята по най-бързия начин да приемат необходимите заключения, за да може и договора за добросъседство да се спазва, а и разбира се, максимум да продължим да ги подкрепим за членството им не само в НАТО, но и в Европейския съюз. Понеже тези дни се обръщам към българските журналисти. Нашия герой Гоце Делчев стана като повод за коментари във всички посоки. А то дори, ако погледнем, е жалко. Защо? Защото това е един български герой, който е желал, който се е жертвал, който е заложил всичко за свободата на Македония. По същия начин един Че Гевара, който е по народност аржентинец, е отишъл да се бие за свободата на Куба. А след това е загинал в трета страна. И вместо тези герои със своята саможертва да ни правят горди всички, да ни обединяват и да ни правят по-силни, стават ябълка на раздор. Не мога да ги разбера. Това са хора, готови, саможертвали се за благото на всички хора, които живеят в този регион. Защото и Пловдив има Филипополис име преди това. Толкова по тази тема. Мисля, че за радост Балканите, а и не само Западните Балкани, казвам Балканите, имат в момента политици с разум и опит и ще преодолеем всичките тези трудности. Искам в няколко теми... между другото, понеже видях тук банкери и анализатори. Жалко, че моя приятел Конфуций Иван Кръстев го няма, но искам да видите тази графика. Следващата само. Последващата. Те ще ви ги остава Ганев, да си ги четете. Така, тази знаеш ли? Жълтото е Германия. Не, това е Световната банка. Жълтата е Германия. По години виждате. Зелената Унгария, защото нашите националисти много обичат да се сравняваме с Унгария. И червеното е България. Когато коментирате прехода, много обичате да говорите за прехода,
Ви предлагам да гледате графиката по години. Виждате как българската икономика е вървяла през 80-та, 90-та и някъде до... Виждате ли, 90-та, 2000-та е огромния срив в българската икономика. Така че тези политически партии, които са управлявали тогава, да си направят извод, да имат ли право да говорят за преход. Към българските журналисти се обръща. Виждате какво е станало с нашата икономика. И какво е станало с унгарската тогава. Чак когато ние идваме, виждате червената линия, как вертикално, надявам се и вертикално, сега вече 45 градуса и нагоре, върви вече успоредно с Унгария. 10 години, 15 загуба. Тотална загуба на тази държава. Вследствие тези управления. Който иска да се припознава, който иска не. Ганев. Това са факти. Нали така? И когато фактите говорят, и Конфуций трябва да мълчи. Нали виждате? Ако искате да спреме този възход, има начин. Но този възход се дължи на изключително добра данъчна среда. Работа на приходни агенции, реформи и това, че нашата икономика от сферата на, как да го наречеме, жито, цветни метали, се преориентира към машиностроенето, електрониката и металургията. 4 пъти се е вдигнала износа ни в електронната промишленост. 2 пъти в машиностроене. И затова е този ръст. И затова принадената стойност остава тук и за последните 10 години 2 пъти повече се дигнали доходите. Защото на приказки много лесно се говори. Ще дигнеме доходите. Как бе? Ще извадите пари от бюджета, това го правите поне 20 пъти до сега. Влизате на дефицит и падат. Доходи се дигат сето тези хора. С бизнеса. С тези, които правят брутния вътрешен продукт и добавената стойност. Това дига заплатите. Това генерира пенсиите. А ние можем да се погрижиме за полицаите, военните. И тази година ще имаме огромен харч за нашите военни. За да бъдем адекватни на колегите в Гърция, Турция и региона. Понеже видях, че и турския посланник, и гръцкия са от двете ми страни. Много тревожно премина последния Европейски съвет. Стигна се до искане за санкции срещу Турция. Моето изказване аз се възпротивих. Не, че колегите от Гърция или Кипър са ви по-малко мили. Или обратно. България доказа как се прави така, че без да засяга ничи интереси, да бъде еднакво полезна и за себе си, и за съседите. Преди месец с премиера Ципрас започнахме строежа на интерконекторната връзка за течнен газ Александрополос Димитроград. Извадихме близо половин милиард лева, инвестираме, България имам предвид, и даваме до 5 милиарда възможност американски газ да дойде до нашата икономика. В същото време с нашите съседи за 18 милиарда кубика строиме, и то сме към края. Показах ви го как изглежда в строеж и тук, понеже минах и по мостовете да видя как работят стотици българи. Да благодарим и на тези изключително професионално подготвени хора, които правят газовите тръбопроводи. Така че да влизат и 18 милиарда кубика от Турция и 5 милиарда кубика от Гърция. Плюс, в момента с румънците работиме за да направят и те, даже мисля, че след няколко дена в Констанца е срещата и с Румъния, защото пък те ще правят за компресиран газ и интерконектора, който имаме с Румъния, да го разшириме още и да сложат и те компресорни станции, за да може всички да продаваме и да купуваме газ
и да направим конкуренцията между руски, американски, от нашите находища, които имаме в Силистар и Хан Аспарух, истинска конкурентна среда, и днес имаме газова борса. Нещо немислимо от преди години, колега Ганев. И това е много усилие, много с острото, за да се съгласат всички на това, че нашите предложения са в полза на всичките съседи. И на Турция, и на Гърция, и на Румъния, и на Сърбия, и Северна Македония. И разбира се, поради геостратегическото си положение, не случайно сме тук в Пловдив, и за България. Това е в газовия сектор. По същия начин, ако тръгнете от София до Бургас или от София до Истанбул, карате по магистрала. Нова ЖП линия, прекрасна възможност за развитие на бизнес. Магистрала Струма е към своя финал, така че същото с нашите колеги от Солон. Завчера имах среща и с опозиционния лидер, понеже ми е добър приятел Мицотакис в Брюксел. Предстоят им избори на Гърция, да не им се месиме в вътрешните работи, но и двамата, и Ципрас, и Мицотакис са ми изключително близки и на България приятели. Да ускорим и тук, ми се ще, Делфинския форум и всички, които са от гръцкия бизнес тук, да попритиснеме малко колегите от Гърция, да изградиме връзката Александрополос до магистрала Марица тук отдолу, скоростен път или магистрален път. Спокойно той може да бъде публично-частно партньорство. От 1 август ни е готова тол системата. Ще ви, на практика тогава ще свържеме. Имаме Босфора, имаме Егейско море, имаме Бургас Черно море и оттам имаме Дунавската стратегия, която в момента с румънското правителство драгираме Дунава, за да направим по-плавата. Имаме редкия шанс това, което нашите царе във всяка една от държавите, и не случайно ние сме Велика България, Велика Елада, Велика Сърбия, Велика Албания, че видях ги посланика на Албания. За Македония да говорим, те са винаги най-велики. Велика Турция. Велики, велики, ама най-бедни. Другите по-малко велики, но в 4-5 пъти по-голям брутен вътрешен продукт от нас. Имаме редкия шанс тази територия, на която Балкани наречена, е толкова пропита с кръв, колкото надали някъде на друго място има, ние всичките с разума си да направим един прекрасен бизнес климат. Имаме възможност да свържем от Дунава през Черно до Егейско море, Средиземно море. Огромни възможности. И публично-частното партньорство в Кремлин тук мога да приложим в пълния му обем. 140 км. А представи си Александрополос до магистрала Марица, тея 140 км, колкото от София до Пловдив, магистрала. Какво ще стане за бизнеса и как всички гръцки стоки ще отиват на север към Румъния, Беларус, Украина, Русия. Малко помогнете ми, защото Гърция е по-подредена от нас и по-бавно тече времето, по-бавно се случват нещата. Изключително важно. Разменяме два кея, един на Бургас, ви даваме 0 такси, вие ни давате един Александрополос 0 такси, прекрасно за бизнес. С румънците правиме същото на Свищов, че е най-дълбоко, или на Русе Калараш, където изберат. Огромни възможности за бизнес. Това е Европа. Това е Европейския съюз. И тогава можем да говорим колко ще се вдигнат още и доходите, и пенсии. На базата на това. Другото са празни приказки. Дай да похарчим събраните пари от бюджета сега, а как ще ги направим след това? Защото всеки бизнесмен, който дойде, и не случайно утре ще хода да гледам пъта за Калотина,
Новите инвеститори гледат за колко време тировете прекосяват, минават и стигат до границата. Затова с Горанов разширяваме КПП-то на Калотина. Оправяме двойно. Защото не мога поема трафик. 57 000 автомобила минават на денонощие по Тракия вече. Тама ние построихме, тя отесня. 57 000 автомобила. Само на КПП-то на Штатите с Мексико има по-голям трафик. От нашото с Турция. Това са реалностите. За първи път ние повече изнасяме за Германия, отколкото внасяме в историята последните години. И то не само високотехнологична продукция. Не само продукция, е така, плодове, зеленчуци, жито, царевица или цветни метали. Преработена продукция. Консервата ни промишленост се обърна от Русия към Италия и Германия. И то на пълни обороти работи. Това, което направихме, пак да се обърна към бизнеса от всички, които са тук. В момента изграждаме в индустриалния парк сградата и възможностите, които придобива един от 8-те суперкомпютри на Европа. Дава възможност за всяка сфера да се подпомогне в пълния оборот и обем. 24 часа на денонощие ще работи, така че да го ползвате. Не само България, целите Балкани. Затова сме го се борили да го издействаме. И затова ще дадем и близо 30 милиона от бюджета, за да направим сградата. Между другото, Златев да го поздравим. Отива председател на Европейската комисия в Хърватия. Те им предстои председателство. И нашето председателство беше, повтарям, изключително добре оценено. Така че изнасяме ценен опит в Хърватия чрез него. Така че честито. И да вика Томислав Дончев, ние можем много да се похвалиме, но това са важните за региона неща. Пристанищата, магистралите, жепелините, прогнозируема данъчна политика, намаляване на сивия сектор, квалифициране на работната ръка, това, което правим и не случайно толкова инвестиции в образованието направихме. И двойно увеличение на учителските заплати и продължаваме в образователната инфраструктура да влагаме огромни пари. Защото това носи придаден ефект. Разбира се, това, което ще стартираме сега юли-август, Монтана, Видин пътя, защото от Солун трябва да го изкараме към Видин мост, към Дунав мост 2 на Видин и Русе Търново 2 лота ще започнеме. Така че вертикалите, знаете, тунела на Шипка се изгражда на пълни обороти, за да има и те вертикали от Дунава, съответно към Пловдив, Стара Загора, Бургас и нататък. Надявам се след Европейския съюз и тук са посланниците Турция, Гърция и Кипър да намерят разумно решение на кипърския проблем с находищата на газ, защото към нашите съседи, ако се приложат санкции в един момент, имам преди Турция, никак няма да е добре, а и да се дрънчат оръжия в непосредствена близост до нас, също не е добре. Надявам се, и това ми беше изказването на съвета, дипломацията на двете страни да направи всичко възможно да го решат по дипломатически канал този проблем. Защото той става все по-сериозен и накрая може да стане проблем за региона. Има възможност огромни количества газ да се прекарват и през България, и през Гърция, и през Турция, така че всички да печелят. Другия вариант не е добър. Още повече натовски държави да влезат в спор също не е добре.